две живи тиви патици, началната цена е 30 лева. Тивите патици могат да бъдат получени от Сашо след края на вечерта. Той ще уточни откъде и как ще си ги вземете. Значи, 40 лева и се здобивате с две патици. Гумощик дали отново 40 лева за две живи тиви патици. Станаха три. Тук ми е обявено две, обаче те станаха три. Не си какво. Две женски, една мъжка. Цяло семейство. Желай ли някой 50 лева? 50 лева за три патици. Гумошник дава 50. Човека дава сам над себе си, просто за да участва в каузата, да помогне на дружеството. 50 лева за три патици. Втори път, 50 лева. Продадахме, веднага патите са твои, уфайдос се не сика повече. Така, на вашето внимание едно хубаво красиво момиче минава с една торта. Тортата е на ловна тематика. Ако тук сред вас има някой, който тази година да не се е срещал с пръсенце, да не си е отстрелвал пръсенце, има възможност сега да си купи такова. Един сладкарски продукт обаче пръсенце. Колко пари бе? Началната цена на тортата е 50 лева, стъпката е 10 лева. Има ли някой да не е забелязал тортата? Специален сладкарски продукт за славна тематика. Может